Здравейте YouTube, аз съм TheFlash и днес ще снимаме на Minecraft. Тази хубава игра. Нали, това ми е първият клип, по-нататък ние ще правим на други игри. За начало, нали, ще правя поредица на Minecraft. Нали, на Minecraft ще покажа най-различни неща. Сега ще ви покажа как се прави кирка, брадва, лопата и меч. И нали, по-нататък може да ви покажам други неща. Тоест, аз ще ви покажа, нали, ще снимаме на други игри. И сега първо, нали, да започнем да направим това, за което ви казах. Първо ви трябва работна маса. Нали? После вземате дърво и т.е. тези неща, които ги изброих, стават и от камък, и от най-различни неща. След това и трябва пръчки и ето. Първо ще ви покажа как се прави кирка. Тоест направя всички неща, не ще ви покажа. Ето така се прави кирка. След това брадвата, ето така. И след това така се прави лопатата. Ето и как се прави меча. Забравих да я спомена, но ще ви покажа и как се прави мотика. Ето така се прави мотика. И дека, нали, ако клипът ви е харесал, абонирайте се за мен. По-нататък, нали, ще имаме и повече, ще ви покажа как се правят капани, много неща. И това беше всичко от мен, нали, да ви е харесал, абонирайте се и така. И чао!